Здравейте! Това вече е второто ни видео. Аз съм Нанчо. Аз съм Марта. А това е нашия канал Семейство Бучици. Така, днес Марта е гледала едно предизвикателство от Айде БГ. големите, тя е голяма фенка на тях. И днеска ще ни разкаже за него. До сега приготвихме за това предизвикателство. Марта, разкажи какво представлява предизвикателството. Аз ще отида да сваля кучето, че се е качило на това на леглото и ще пишка. Не! След лека пауза, понеже имаме малко куче и то малко свърши една работа, една белятка на леглото, сме отново тук. Така, и сега вече Марта ще разкаже за това предизвикателство, което ни е подготвила днес. Да, днеска ще правим сандвичи, които трябва да единият, да кажем, да затворим очите, да кажем тата да затвори очите и аз трябва да си избера от тези двата вида хляб. И това ще повтаря 4 рунда. Аз не разбирам кой хляб се избира и когато си отворя очите, трябва да позная кой хляб тя си е избрала. Ако го позная, какво става? Ако го познаеш, ти си избираш един хляб и другия го оставяш за мен. Да, аз печеля и реално аз избирам който по-ми харесва, ако не позная. Ти печелиш и реално ти си избираш и аз, който ми се падне след това. Така ще има колко рунда общо? Мисля, че 4. Или 5? 4. 4 рунда. По този начин всеки чрез късмета си ще и знанията, защото тя трябва да предположи или аз трябва да предположа. Накрая всеки ще си направи сандвич, който ще трябва да изяде пред вас. Да. Добре, сега камък ножица хартия. Кой първи ще си, който спечели? Си избира. Дали ще си затваря очите или други? Не, който загуби си затваря очите. Който загуби си затваря очите. Добре, айде. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Чакам те. Сега затваряш си очите. Готово. Така. Сега. Моята логика е, че Марта не обича ето такъв хляб. Нека да ви покажем. Това е обикновен бял хляб от троянски, а това е някакъв хляб с 6 вида семена. И понеже Марта знам, че не обича много такъв хляб, аз обичам, аз обичам и двата вида, но тя не обича този. Аз мога да те маня. Мога да кажа, че може съм си избрала ето. Може да блафира, но все пак аз смятам, че Марта е избрала белия хляб. И това е верен отговор. Чудесно, значи аз избирам. Значи аз ще ям, за да може да е по-гадно, нали? Идеята е да я направим по-гадно. Аз ще ям. Да, вярно е. Както искаш. Ами както искам, аз искам ти да теб да ти е гадно и да ядеш този хляб. Добре. Аз кога си избирам този хляб. Заповядай, днес ще ядеш диетичен хляб с семена. Ама ти имаш цели филии. Аз имам половинки. Не, той хляба е такъв. Той виж, че беше такъв мъничък и това му е цялата филия. Аз няма как да си направя сандвич от такъв малък хляб. Ще можеш, що да не можеш? Ами ако искаш, добре, едната моята ще е сцепена две, ще си направя с половинка и ти половинка. Добре, те поставям. Добре, айде махам. Май, нека си направя цял голям, че да си го изям. Добре. Хубаво. Добре, избрахме си хляба, сега е време за... Втори рунд. Имаме лютеница. Дай да отворя докато ти обясняваш. Да, имаме крема сирене и пастет. От какво явиш? Пастет с гъш и дроп. Пастет с гъш и дроп, едро смляна лютеница селце и класическото крема сирене. Така. Сега... Аз затварям очите. Чак ти затваряш очи. Аз моята филика е срязана. Ти затваряш очите и аз избирам. Добре, давай. Готово. Добре. Кучето ни лае. Аз мисля, че ти много обичаш и лютеница, и пастет. Ама повече мисля, че обичаш пастет. Защото не ядеш много пъти лютеница
И аз мисля, че си избрала пастетата. Вярно е. Добре, сега аз избирам. Може ли едно нещо да си избера? Може и едно, може и две. Добре. Ма на мен трябва да ми избереш коя аз да ям. Ти ми Ти избереш. колко искаш? Две или Едно. Едно. Аз искам лютеницата. Добре. А За за мен това е. тебе... Връщаш ми го, ах ти! Да. Защото знаеш, че не обичам крема сирене. Разбира се. Не. То не е чак толкова гадно. Ой. Ето ти лъжичка. То не е чак толкова гадно, ама не ми е най-любимото нещо на света. Въпреки че ако го съчетая с хубави неща по-нататък, имам някакъв късмет, би станало много добре. Малко мажа никак, ама. Чай, че аз май много зле да слагам. Малко по-маничко ще се сложа. Аз ще сложа малко и на другата страна, ама малко. Да, ма те пък дават, така ще дадат сочност. Вкусно. Добре, ще сложа и малко на другата. Служи. Ето, готова съм. Готова си. Така, айде, следващото. Трети кръг. Сега тата затваря очи и аз... Тук пред нас са, само да кажа, обикновен кашкавал, обикновено сирене, бяло саламурено сирене и гауда. Кашкавал, сирене, гауда. Сега затварям очите. Да. Добре. Така, готово. Така, по принцип, де-факто, впрочем, Марта много обича такова сирене, само че много обича и кашкавал, обикновен. Такова сирене, бяло саламурено, не е супер голяма фенка, ама го еде с лютеничка. И си мисля, че би избрала кашкавал, обаче пък тя има лютеница, така че най-голямата класика си е лютеница с сирене. Затова казвам, че Марта е избрала бяло саламурено сирене. И това е... вяреното. И сега. То всичко ще ми подхожда, тъй че... Добре, аз ти казвам да си сложиш, понеже това не знам дали ще ти хареса гаудата. Даже от малко... Добре, дайде. Затова си мисля да избера него. Но айде ще ти спестя да не съм чак толкова гаден баща. Двете е такива парченца. Може да си ги сложиш с този кашкавалец. А аз ще си сложа... Кое ще подхожда най-много? Аз ще си сложа това сирене. Аз ще си го скъсам. Аз ще го скъсам. Защото... Опа, Да. скъснал. Ето и аз си го слагам. Ето така. Малко странно ли станаха? Ти си с кашкавал и лютеница, аз съм с сирене и сирено кашкавал. Добре, преминаваме към... Трети. Не, четвърти. Да. Четвърти кръг. Имаме 5 кръга. Да, 5 неща има. Ставам. Да. Уа! И четвърти кръг. Сега, имаме зеленчуци. Краставица, домат и марула. Ето ги. Може би краставицата не се вижда. Не. Вижда се, да. Сега аз отварям очите. Да. Готово. Нали не си гледала? Не. Добре. Добре. По мое сведение, може да би ще си избрал краставицата. Защото малко може би ще ти отива. Но ти обичаш и марула върху сандвича. По-скоро, но доматът няма да ти подхожда. Защото не си подхожда. Но... Къде пак знаеш, че не си подхожда? Защото по мое сведение, аз ако го ям, няма да си подхожда. Затова мисля, че си избрал... Добре, айде ще рискувам марулата. Как познава, Аз мисля, че никой не рече, защото марулята по принцип обичам повече домат. Да, наистина, ама по-скоро ти ядеш винаги с някаква марула. Да, слагам се сандвича, защото ми дава много хубава свежест.
Добре, сега аз ти казвам какво ще си вземеш. Значи за мен ще ми подхожда. Какво може да ми подхожда? Ти какво мислиш? Краставицата или марулята? Аз мисля, че маролята. И аз мисля, че марулята ще подхожда, да. А на тебе, защото ти ми върна с този кашкавал, искам да си сложиш домат. Супер, аз много искам. Чудесно. Ето това е хубаво. Сочно, невероятно парче, бразилски, Може ли гръцки. да ми го откъснеш? Накъсай си го както искаш ти. Служи си което искаш час. Супер. Така, сандвичите ни, твоите са червено, жълто, зелено, моите са бяло, жълто, червено. Така, преминаваме към пети кръг. Пети кръг! Така, Марта, обясни. Започваме с меса, които са... Обясни. Това е шунка, това е някакъв салам за куска, не знам, а това е суджук печен, който остана от миналата вечер. Ама е много хубав, страхотен е, печен суджук, направо убиец. Добре. Ти ли затварям? Аз ли затварям очи? Да, аз не сега затворя към рулета. Добре, спомняш час. Добре, айде. Затварям очи. Готово. Така. Сега. Марта и трите неща би ги харесала. Да. Но си мисля, понеже тя много обича сандвич с шунка, че е избрала шунката. Обаче може пък да е, за да малко да ме преметне, да е избрала и този сандвич за куска, суджука го отхвърлям. Ще рискувам. Избирам, че тя е блофирала и е избрала салама за куска. Ето този. И това е грешен отговор. Шунката ли избра? Да. Така че аз си взимам шунката, а за теб избирам ето това. Добре, това пак е много вкусно. Аз много го обичам, не знам колко се подхожда. Аз това много го обичам. Не знам колко се подхожда с моя сиренав сандвич, ама... Мисля, че това са рундовете. Още един има. Да бе. Добре. Той с какво беше още един? Ама то е само то. Да. Само това ли са? Да. Добре, аз измислих още един рунд. Добре. Ще ти го представя. Преминаваме към шести рунд. Шести кръг! Шести рунд ли беше или кръг? Кръг. Добре, хайде. Шести кръг. Добре, хайде. Шести кръг! Сега започваме с яйца и чипс. Да, решихме да измислим нещо по-така сложно, понеже колкото и да е, ние по принцип ядем всичко, не сме много капризни, обаче решихме яйцата рядко ядем, но ги обичаме като цяло, но така малко предизвикателство, взехме и чипс, който му се падне и каквото се случи, трябва да си го изяде. Да. Пред камерата, пред вас. Да, аз си затварям очите. Трябва да се абонирате за нашия канал, забравих да ви кажа. За да гледате още интересни видеа, Марта измисля и гледа, и копира, и измисля нови неща, така че само за малко прекъсвам. От първото ни, дебютното ни видео, има двама хора, които са гласували за тебе. Така че ти печелиш предизвикателството. За сега е 0-0 за Марта, но аз не се давам. Гласувайте под това видео, кой според вас е победителят, кой си направи най-хубавия сандвич, кой повече позна. И сега кой затваря очите? И натиснете камбанката. Да. И се абонирайте за нашия канал, за да може да следвате всякакви щурти от Марта и Нанчо. Сега аз затварям очите. Добре. Готово. Добре. Сега. На теб може би ще ти отива яйцето. Но ти може би да ме подведеш. Може би. Си да избрал чипсът. Но може и да не си ме подвел. Затова, че аз сега ще рискувам наистина. Голям риск правя. На чипсът. Не знам защо. Чипса ли избираш? Да. Не го познах, не го посочих. Наистина?
разбрал! Да. Как разбра? Не знам! Рискувах на чипса просто. То крафта вода не става. Добре, айде, избирай. Това е ясно, разбира се. майко, ужас. И ти ли това беше си избрал? Добре, ще махна жълта карта. Наистина ли избра тях? Да бе, избрах чипса. Май. Тях. А, Него. Да, де. Предпочитах се яйчице, си сложиш, те ще ми се заформи супер. Добре. Така. Ти може и едно яйчице да си сложиш, ако мислиш, че това е много. Оф, да, май. Значи те. Другото ще го изям. Леле. Не трябваше да пускаме пералнята, обаче, защото ще се чува. Това е пералнята, където кучето направи белята. Ама... Май си яйцето ни става. Що бе, добре. Супер ти е, Даш. Моят ябешка стана хубав. В смисъл хубав, такъв дебеличък. Солчен. Може да падне. Няма падне. Добре. Едно. Сандвич с чипс. За Две. първ път в живота ми, може Три. би за последен. Никак не е лошо. Чипсът ми не се усеща много. Моят е хубав. Ма, не знам, че хлябът ми харесва. Изобщо. При мен, ако беше с салам, ще да е по-добре. Обаче чипса всъщност никога не е лош. Придава едно такова хрупкавост. Приятно. Ако не беше суджука, който въобще не е за сандвич, иначе е много вкусен, ще да е супер сандвич. Никога не е лошо. Ми става моят. Искаш ли да го питаш? Моят вече няма място да го печа да го видят. Държа здраво. Това е супер. Много е И хубав. твоят? Това само да те по-сух заради хляба. Не. Заради теб. Ами, благодарим ви. Ние ще си доедем сандвичите. Абонирайте се отново за нашия канал и дайте предложения, ако искате някакво предизвикателство или нещо да направим. Ние ще го направим за вас. Може следващото видео да е нещо свързано с кучето. Нещо с кучето. Тя сега спи. Да. Кученцето. Така че благодарим ви за гледането. Ние ще си доядем сандвичите и скоро ще ни По-скоро видите. той го е взял. Да, защото е много вкусен и защото съм голям гладник. То си ми личи. Скоро ще ни видите за следващото видео, но абонирайте се, коментирайте, напишете кой ви е харесал, кой според вас е победителя в това видео и до следващия път. Чао! Чао! Не е лошо с чипс. Да, моят само заради хлебът.